Парфюм за среща с любимото момиче в студено време. Имам нещо за теб. Ароматът много доближава нещо познато, но да видим кой ще се сети кое е това познато нещо и ще го напише в коментарите. Но кой е парфюмът, който гледаме днес? Royal Blend Sequoia от French Avenue. Оценка 4,36 в фрагрантика, което не е нещо често срещано определено, особено пък за арабски парфюми. Сочна, много реалистична малина при откриващите нотки, която продължава и с часове, след като се напръскате с този парфюм. Освен това, опияняващи нотки на коняк и бренди и малко шоколад. Да, може би става и за дами. Даже със сигурност става и за момичета. Не е категоричен мъжки и мъжкарски парфюм. Може и мъже и жени да си се пръскат с него. От какво е вдъхновен? Не знам дали се сетихте, но ще разкрия тайната. На Angel Share Paradis. Не класически Angel Share, а ето този, с нотките на малина. Ама какви са разликите? Освен няколко пъти разлика в цената. В Royal Blend малината е много по-сочна и издържа много повече време. Разбира се, произходът и не е същият какъвто имаме в Kilian, но ако търсите сочна малина, нотки на коняк и малко шоколад, без да си чупите касичката, този парфюм е доста удачен избор. Обгръщащ, топъл, мек и уютен парфюм, прекрасен, както ви казах, за среща, но и не само. Може да си го носите преспокойно. Това е Royal Blend Sequoia на French Avenue. Може да го вземете от fragranceofdubai.bg, да го намерите там, заедно с още други парфюмчета и да си го поръчате. Според мен си заслужава и при мен издържа почти един работен ден. Ако броим работния ден 8 часа, разбира се. Ако е повече, ще трябва да се пръснете още малко.